Така ли ме, Рожбо? Инко! Егу! Копай то, дати мамай. Егу! Как се прегледа? Копай то от тази дума, майко ме. Копай то от тази дума. Снима детето отблизо. Ще го спрем, тя ще почне да пищи. Да врещи от тях. И не знае, нали, къде да гледа. Не знае къде да гледа.